Здравейте хора, днес ще ви покажа моите легота от 2016 година под формата на клипче. Да започвам. А това са те. Това е драконът на Кол. Той ми е нов. Той се прави с Кол. Драконът. На драконът може да му се движат опашката, краката, крилата и главата. Той се прави с косата на Кол. Мечът на Надакан. Един от неговите слуги. А другото е небесна акула. Това лего го показах в предишното клипче. Той си върви с мечът на Надакан, Флинтлок, Лойд и неговия джетпак. Предишното клипче ви показах какво прави небесната кула. Ами това беше всичко за сега. Чао!